Александър Малинов е роден в село Пантакли, Бесарабия, днешна Украина. Възпитаник е на Болградската гимназия, след което завършва Южнославянския пансион в Николаев и право в Киев. След идването си в България работи като съдия, прокурор и адвокат в град Пловдив. Александър Малинов е останал в историческите оценки като един от най-прозорливите и мъдри наши държавници. Малинов подготвя акта на независимостта и собственоръчно написва манифеста за обявяването и в Велико Търново на 22 септември. С този акт ставаме равноправна европейска държава. Попитахме столичани, знаят ли кой е Александър Малинов? Не знам. А дали си чували неговото име изобщо? Ами не, аз много време не живея в България също, и, но не знам кой. Ох, и аз не мога да ви кажа. Мисля, че технически изпълнител беше. На икономиката, на земеделието. А, министър-председател на България? Ми, виден български деец, бил министър-председател на България. Едно от историческите лица на 20 век. Пряко заед с... Поне се бъркам, действа в 20-те години на 20 век в политиката. Вече ще бъркам точното име на партията, но това са основните неща. Демократична партия на България и... Вече след като приключват тяхните действия по-тъмните години в управлението на България. Името на Александър Малинов днес е малко познато. Няма цялостна монография за живота и делото му. Бегло го споменават в учебниците и енциклопедиите. В столицата има булевард и метростанция с неговото име.